Добър ден на всички! Благодаря на медиите за проявения интерес. Повода ми за днешното изявление е желанието ми да призова и да приканя обществеността на нашия град, т.е. жителите на град Сопот и на село Анево, да заповядат на публично обсъждане на проекта за бюджета за 2023 година, което ще се състои на 24 август, т.е. този четвъртък, от 17:15 часа в фоайето на Народно читалище Иван Вазов, град Сопот. Разбира се, бюджетът е основополагащ документ за развитието на всяка една община и на всяка една бюджетна организация. Тази година той бе приет едва на 1 август и съответно ние сме длъжни като местна власт да спазим всички законосъобразни процедури, съобразно националната рамка, да проведем и публично обсъждане в конкретните срокове за обсъждане на бюджета на местно ниво за 2023 година. Нашата основна цел, на мен и на моя екип, е община Сопот да остане финансово стабилна, да бъде независима и се надявам максимален брой съграждани да дойдат и да изразят своето мнение по проекта за бюджета за 2023 година. Същевременно ще разчитам и на присъствие от страна на всички политически ангажирани лица на територията на нашата община, които се надявам да дойдат и да изразят своето професионално и компетентно мнение по темата. Така че благодаря за вниманието, лек и успешен ден на всички!